Деца, нека да благодарим на Роман и да го изпратим с аплодисменти. Благодарим ти, Роман. Чао. Нашето представление трябва да продължи. А преди да продължи, ще помоля всички деца да се седнат по местата. И по време на изпълнение този номер, много ви моля, не трябва да има движение на изходите на цирка. Уважаеми гости, за първи път в България под купол на цирк, за първи път под купол на цирк арена ще наблюдавате фристайл мотокрос! Много яко! А главният виновник за този номер е самият Мишо Кехайов, купол на цирк арена. Израснаме в цирк, работим 3 годишен водоклон, акробатното, а сега успрено си това на моторите, а сега това е една спортната негова детска мечта. Мотоцикли! Уважаеми гости, в този номер ще вземат участие Мишо Кехайов и неговият приятел, участникът от световния шампионат по мотокрос. Един от най-добрите състезатели в България по мотокрос. Силни аплодисменти за Алекс Димитров Чапата! Предлагаме да не губим време. Деца, готови ли сте? Очаквате минути с много адреналин, така че майстро, музика! Нека да ги подкрепим с аплодисменти. Деца, къде са ли ви? Само, че не се чувате добре. Искате ли още? Вие сте нашата собствена публика, наистина. Само, че това ще стане утре вечер по същото време, а сега силни аплодисменти на нашите райдери! Алекс Димитров и Мишо! Къде е Мишо? Още! Мишо Кехайов, купол на цирк арена. И Алекс Димитров Чапата! Скъпи гости, в нашия спектакъл взеха участие Панет Ритъм,